И здравейте хора, аз съм Gamer Killer и както сте разбрали от главието, не знам какво да правя. В смисъл, не знам какво да правя на този конкурс, но напоследък видях, че някакви го правят и аз, по-скоро някои, обърках се, извинете, някои го правят и аз реших да го направя и аз също. Извинете, ако малко носът ми тече и съм малко настинал. Извинете, ако ви пречи това. Съжалявам. Добре, да преминем към клипа. Много ми тече носът. Значи, на този конкурс, който трябва да правим, аз не знам какво да правя. Смисъл, какво да правя? Моля ви, Менгал Геймър и още някакви там, MP нещо си чарова, да. Тези, които искат да участват в конкурса по рисуване, да напишат в коментарите. Това с ръчни ръце в НАФ, мисля, че се казваше. Съжалявам, ако бъркам имената, просто не съм ги запомнил много. Да, това. Тези, ако искате да участвате, може всички да участват. Да, всички. И които гледат клипа, разбира се. И ако искате, моля ви, напишете ми в коментарите какво да правя на това, защото трябва ли и аз да рисувам или аз само оценявам? Не знам. Да, от мен ще бъде конкурс, ама съжалявам, ако това ви пречи, че не знам, просто аз не знам какво да се прави на този конкурс. Никога до сега не съм го правил, но искам да го направя като всички други. Добре. Да започва. Да, това беше клипа от мен и малко е кратичък, ама нищо, нали? Само за съобщение, да. За конкурса и да, конкурсът ще бъде за FNAF. Всякакъв герой. Смисъл, може да нарисувате Менгъл, може да нарисувате Springtrap, който си поискате от FNAF. Важното е да е от FNAF. Но надявам се да може любимия ви герой, може такива неща. Срокът, ако напишете ми в коментарите дали да давам колко дни да бъде това или седмици. Срокът на този конкурс ще бъде до края на седмицата, смисъл до събота или не до края на седмицата, или до събота края, или до петък. Напишете кое повече ви харесва и да, това беше за клипа от мен. Чао!